За първи път в Пловдив се проведе инициатива "Диалог на тъмно" модел за прозрачност и справяне с социалните неравенства. Тя представлява среща на хора с зрителни увреждания и зрящи в тъмна среда, при която се провежда диалог между тях. Целта е хората, които виждат, да добият представа как живеят незрящите в обществото. В рамките на 3 дни представители на различни институции са поставени в необичайни за тях условия, за да чуят другия по нов начин. Зрящи хора са поставени в 100% затъмнено пространство, където водещи са незрящите. По този начин се сменят ролите на зрящи и незрящи. Да дадем възможност на хора, най-различни, най-вече представители на различни сектори, като администрация, институции, НПО сектор, бизнес, да могат да се срещнат през едно различно пространство, тъй като в тъмното всички са равни. И през тази платформа да им дадем възможност за подобряване изцяло на комуникацията и разбирателството между различните. Чрез тази инициатива незрящите хора искат да покажат на обществото, че не са по-различни от останалите. Има много наслоени в обществото стереотипи, свързани с отрицателни нагласи въобще към хората с увреждания и към това какво могат, какво не могат. Ние, хората с увреждания, трябва да намерим начин да стигнем до хората в обществото, които изграждат нагласите си. Тоест, не може да изискваме от тях те да знаят, че ние можем, трябва да им покажем, че можем. Групата, която влиза в тъмното пространство, е от 10 души и е съставена от хора с различни професии. След 60-минутна разходка на тъмно, те споделят, че не бива да игнорираме различните хора от обществото. Не би трябвало да се поставят ограничения на никого и в нищо. Щом те имат възможности всякакви, така че не би трябвало да ги изключваме от обществото. След Пловдив инициативата ще продължи в другите 2 големи града на България – Варна и Бургас.